Какво? Аз съм Виктор Донев и днес аз имам нова прическа. Не заради това клипа, а заради едно много важно съобщение. Знаете, че днес е петък. Този клип ще бъде качен днес или утре. И които го гледат петък, да знаете, че ще направя едно много готино видео в съботата. Но не знам кога ще бъде качено. Но преди това искам да ви направя един много голям челендж за 11 абоната. За 11 абоната. Така. Челенджа е ето това. Първото нещо е този чипс. И едно нещо друго. А другото нещо е турската халва, моят враг. И се сещате какво ще направя. Турска халва и чипи. Сега. Една секунда ме изчакайте, за да си взема една виличка. Ето е виличката. И започваме с нашия челендж. Знаете, че първо за да отвориме турската халва, вече отворихме, трябва да сме много силни. А за да сме силни, трябва да сме рос. Нали сеща? Така, ето е турската халва. Ето и вилицата. Така, там, ето тук. Надявам се, че ме виждате, но за да ме виждате малко по-добре турската халва. Така, да премесим сетъпа. Сега ще се... Ето ме! Сетъпче! Така, тук малко зад мене трябва да има слънце, но нищо. То сега навънка времето е отвратително. И така, ето е турската халва. И сега знаете, че най-омразното ми нещо е тази халва, а този чипс е най-тъпия на света. Това е чипи. Това е чипи чипс. Чипи чипс. Да, и това ми е най-омразното нещо. Да. Ето го как изглежда отвътре. Погледнете каква скрап е. Това е скрап, разбирате ли ме, хора? По-зле от това няма на къде, разбирате ли? Защото... разбирате. И нека да започнем. Първо, трябва да... Толкова е гадно. Хора. Време за второто. Бе. Знаете,
Тази халва я ядох миналото видео, което тогава минаха няколко седмици и тя станала на нищо. А знаете, че аз хич не обичам такива неща. Моля ви. Хора, компромис. Разбирате ли? Идва третото ниво. Ех, майко! Сега ще си вземем една буца направо. Ето. Ние ще си вземем 3-4 чипче. 1, 2, 3, 4. Така. Ето ги 4. Така. 4. 1, 2, 3, 4. О, да знаете, че този чипс е развален. Само да си знаете. Спокойно. Да, време за. Това не мога. Не. YouTube, please! Не ме банвайте. Разбрах се, защото това... И надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк. Ако сте нови, се сабскрибнете. Ако не сте нови, пак се сабскрибнете. И така, мисля да приключвам с това видео. Дайте 500 000 лайка. Да. И се абонирайте 600 човека. Така. И ако искате лесни коинс за FIFA 16 и FIFA 15, моля използвайте дискаунт код VIC в fifcoinzone.bg. Там е сайтът, който може да си купите коинс и fast to play. Използвайте дискаунт код VIC за 5% отстъпка на всичко. Е така. Чао, чао хора. Мисля, че тук ще спирам.